GameBG и днес ще имаме с Тубър Фокс и един приятел на Майнкрафт. Нова поредица ще почваме. Здравейте хора, аз съм Тубър Фокс и днес ще снимам с GameBG на Майнкрафт. И така още един се присъединил към нас. И веднага щом влязохме на спавна, ето тук. И видяхме село и направо се запътваме натам. Чакайте, че нещо ми бъгва. Ето мен. Всеки път първия няма да е много дълъг, но колкото да видим какво има около нас и малко да пооцеляваме. Я конче. Я и там. Сега дано да има онази сграда, където са честовете. Ама ще си ги разделим. Да. Аз не намирам. Аз падна в някаква мина. Каква мина, бе, ти си паднал в кладенеца. Какъв кладенец е? Тука съм бе. Къде е? Виж къде е тука под земята. Да. Той е пропаднал. Ой. Айрон! Намерих дупка с айрон. Добре, вие си най-добре. Много съм тук. Явно я няма къщата с честовете, но Но пак може да оцелеем. как? Ние нали сме БГ прата. Уй, аз ме Добре, първо да видим къде ще живеем. В някой от има една голяма празна къща. Айде в не. Той има много такива. Тук ще се покатериме, само да взема малко дърт. Абе ти сложи имаш. И нали пропадна. Цъкай. За да решим. Или не съм. Ето тук ще живеем. Хубава къща. Само де трябва да отиваме за дърва. Ти там гледай, аз отивам за дърва. Аз ти добре, отивай. Аз тук ще в къщата. Нима ела. Тук са. Виж ме. Виждам те. Ела ли? Хайде. Ако до сега не сте чували Тубър Фокс, вече ще го чувате. И да знаете, това ще е една от най-новите поредици, които ще снимаме на Майнкрафт. Да, но не знам колко ще бъде дълга. Ще има и още една в моят канал. Поредица на Майнкрафт с GameBG, може някой да го знае. На Майнкрафт. Само дето с модове и през компютъра, аз съм през телефона. Яко горе има прозорче, виж. Там. Видя ли го? Да. Така. Ще го достигнем. Аз направих един крафтинг тейбъл. Добре. Всъщност съм, ще направя. Ела. В къщата. Идвам. Ама я сложите тук още. Гледайте са. Някой те е когато си напълно паук. Какво имаш? Лук. Дай. Какво имаш? Лук. Дай. Той навсякъде има. Дай. Айде. Напри. Направих. Ето го сложи. Улъгъл. Абе, знам къде е. Къде го сложи? Дай ми дърво. Аз правя тук на мене си неща. Ходите за дърво. Само една море. Яко дупка. Аз си правя на себе си тук нещата. Доста как. Не ще ми направиш ли? Сега. Мога ти направя само лопата. Искам кирко. Направих ти лопата на тя. Това ти се полага. Ходи да копаеш дърт или нещо. Аз трябва да ходя за камък. Само да намеря къде беше дупката с айрона. Но преди това аз не ми брадва. Конча. Мутка. Сега към къщата. Тук малко мога да развалим градинката, ама... Знаеш колко?
Събрах 8 дърва. Аз ти взех. Да ти направя ли брадва? Не, аз също ще направя. Аз направих за мен. Ще търся една дупка. Чакай, ма. Тук има една къща, където има тераска. Модерно. Къде е я панах? Къде е я панах? Ето тук панах. Ма като гледам нямам вилиджери. Вътре има много кол. Май я изоставяме. Гледам. Къде е дупката? Следва името ми. Не, това не е тая дупка. Ама тази дупка е друга. Знам, аз бех намерил една, дето имаш айрон. Извой! Трябва първо камък. Ами в нея има и камък. Сега ще намеря. Какво бе? За малко ти падне в дупка. Не, няма измукване. Ето я, намерих. Уи, най-накрая. Имаш ли крафтинг тейбъл нещо? Ми в къщата е. Аз отивам до къща. Окей. Ама айрон аз го намерих първия, ще го скупая. Да. Ще го разделиме колко. Не знам колко. Ще го разделиме, така иначе. Поне 4, 5 има. Опти, идеш, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, абе... Доста ли? Да. Две коши. Едно. Ах, мамка ми. Аз ще купя, за да търся още. Аз търся. Но ми трябва дърво. Ето, значи 1, 2, 3, 4, 5, 6. Фи, аз пък. Бегай. О, и кол намерих. Мой дука също имаш. Аз сега събирам кол. После ходя до къща да си направя каменна брадва. Аз по-брадва кирка. Малко че се изгубих. Иду да копая. Не. Българик. Падаме. О, мрази ме. После това да го събера. Не бе! Какво? Бей! Ти беги. Ти бей. Добре. Даже един айрон от теб. Да. Сега ще разпознаваме къща, освен по това, че има стълби. Отворено е. Той има и други. Абе, аз я намерих все пак. Коза. То се стъмва, бате. Вълна. Паса. Колко камък имаш? Ами аз си го хъба. Имаш ли? Ще не направиш една печка? Оти ми мрази, направих торчове. Така. Го имам. Аз мога да направя боя. Нино, ти имаш ли торчове? Това си. Ти няма бъркай. Нино, колко вълна имаш? 2. Аз отивам да копая. Какво? Затворихме Нина. Ти събрали айрон? Аз ли? Да. Да. Окей, само да открия пак дупката къде е. Пак. Крипър! Паднах в дупката. Той сам ще падне. Крипър. Знам те. Ендърмен! Още един крипър и умрях. И аз умрях.
Аз не съм. Поне сме близо до селото. Се загубихме. Умрях от тъпа спайка. Аз от крипър убих един от другия, гръмна до мене. Аз видях дърма. И аз. Па сега, че намерим. Имаш ли нещо неща? Крипър! Видя ли? Пак ли? Клипър. Да. Има и ендърман. Аз събирам някакви неща тук, па не знам, съм взел и твоите бегание. Не, трябва само айрон. Крипър е по петите ни. Маюк. Крипърта. Пак му уби. Гет смешно. Ти взема ли нещата? Не ги бивай. Идвай. Пази ги. Не идвай. Не. Взех ти без нищо. Кво? Меч. Ами. Нещо ме взе. Тъпа. Тъпа зомби. Мари, би зомби. Мари, зомби. Аз нямах ли повече неща? Мри. Да. Ето ти меча. Аз имах и още нещо. Мри. Освен крипър за ги гръбна. Ето ми го меч. Стрела. Мама. Нино, идвам. Къде си? Аз ли? Не, Нино. Нино, върни се в къщата. Ябато, то се качил на къщата. Първо. Начало. Павка. Дядо Коледа дойде. Къде дядо Коледа? За тебе съм. Ето го дядо Коледа. Епа паднах през комина. Ето виж, паднах през комина. Не бе, сега го сложи. Не, остай, това не е комина. Добре. Това се да сложим дърти. Идвай бе, Нино. Ама ме не скелет ме бие бе. Ама, що излезна бе? Не съм още. Един чест направи. Браво. Сложи го е тук. Браво. Сега ще оставим ненужните неща. Така ми е кирката. Да, дай ми я. Коя? Та камената. Ма и аз имах. Спасих се от нея. Това е моята. Добре. Идвай. Аз се спасих. Ама идвай! Ама как като скелет е долу? Къде е долу? Идвай! През вратата съм. Не мога. Нека умреш. Оставам ти. Поне. Много далеч. Добре, това ще бъде за този клип, мис. Опа. Излезе.